Здравейте, доцент Карова. Сега да го компилирам само и да обясня горе-долу кое какво е набързо. Така, реално погледнато, това са полетите. Това е основният екран с полетите. За да кацне един полет, трябва да му се, този е приходящ от Варна, трябва да му се смени посоката, за да може да е, как се изравня с пистата. И така, командите са bearing е за смяна на посоката в градуси, clear е за височината, take off runway, това, което полета е, ето този всъщност чака за излитане и този е който къде да кацне, на land. Всъщност сега трябва този за да кацне, той се снижава, тук всичко се изписва. Това е информацията на полета всъщност. За да кацне, и сега трябва да му смена в градуси, за да може да е точно на пистата. Така че този ще може да кацне. Сега, следващия, този трябва да излети и всъщност трябва да му назначим писта. Ще му сложа на NR. Този вече според мен ще може да му сложа на NL. Да, то го изписва, че успешно ще може да кацне. В смисъл, че иначе няма да... по принцип всяко летище си има елевация или височина и кацащата височина, която е винаги 300 фута или 100 метра отгоре. Така, този сега трябва да отиде към Софийското летище. Не, този сега идва от Софийското летище, трябва да отиде към Бургаското летище или иначе казвам Waypoint това или 2. Това е, значи ще му сменим. По принцип, тези ако бяха на една и съща височина, щяха да се сблъснат, да се сблъскат. Това ще му сменим на 50 градуса. Този ще кацне и ще бъде запаметен в базата данни като успешен полет. Този, когато излезе, трябва да излезе от тази врата или този въздушен коридор, ще бъде записан също като успешен полет. Реално погледнато в репортовете, където се записва всичко, значи има някакво вида. Тези, които се разбили, защото има и система за гориво, в смисъл, че като кликнем, този има 25 минути гориво, с две думи имаш 25 минути да може да успешно да кацне или да го изкараш в някой от въздушните коридори. Този сега само да му сменим. Да, за да може да влезе. Не, пак ще сложим. Да, така. Тези, които са кацнали успешно, тези има също и двама, които с смисъл, че с доста нагласа ги сложих на една и съща височина и ги сблъсках. И друго did not reach destination, тези, които всъщност сега, ако излезе от тази врата, то просто не си могъл, изпуснал си го от въздушното пространство и не си и остава като неовладян полет. Това е, той е като малка игра цялото нещо, като трябва да се следи за височината на полетите и така нататък. Реално погледнато, да, ще го затворя, защото няма голям смисъл от него вече. Да обясня сега малко по базата данни. Таблици са с airports, които са няколкото летища, като в момента имам 3, Софийско, Бургаско и Варненско, като в тях има всякаква като в тях се използва географска дължина и ширина, както и височината. Също така съм сложил и тук едни максимални, това е AirPod Air Count, това са максимални брой полети, които диспетчера може да навигира. И те така се генерират, в смисъл, че максимално тук е 4, то може да се махне. А пройните, това са стоянките, те не се използват. Полетите, тук се запаметява всичко в създаден полет, дали се сблъскали и така нататък. Всъщност от тук се генерира таблицата с репортовите самолети, тук са видовете самолети. Реално погледното, когато се генерира, в зависимост от вида самолет, има самия climb rate, това колко може да се снижава и да се спуска в секунда.
Репортовете, да, тук е таблицата с репорта, тук да, виждат се крашовете, това са кой полет с кой се е сблъскал. Това са пистите за даденото летище, терминала, не го използвам. И потребителя, всъщност това е паролата, името, криптираната парола, user level, това е 1 или 10 админ, нали, този не е админ, и Airport ID, това е към този диспетчер, към кое летище е предназначено, и тук той е предназначен към, към Софийското летище. Цялата история, самите полети, примерно, да го стартирам наново, тези, които излитат, в зависимост от географската широчина и дължина, примерно този, който чака за писта, той отива към... Всичко е процедурно генерирано на случайен принцип. Този отива към българското летище. И всъщност българското летище, защото той има географска широчина и има си географските координати, е всъщност разположено на самата карта се изчисляват. Ако беше някъде в Турция, щеше да трябва, така се изчислява, че може би на Waypoint 4, на четвъртата, трябва да го направляваш към четвъртия коридор. А сега всъщност, защото е към Бургас, Варна, мисля, че се генерираха към Waypoint 1. Трябва да е като... Всъщност това не е, нали, самите полети се генерират на случайен принцип, но в зависимост от това към кое летище са, ако трябва да ги вкараш към в правилната посока. Това е нещо. Друго, самата програма, общо взето всичко се запаметява в базата данни, която е тук. Вече, доколко тренажор, просто не знам как се точно... Това е малко повече като игра, съм го направил. Тренажор е малко, вече трябва ми като поглед върху система, която работи. То няма много информация точно как работят. По принцип, това пак самите команди, това са най-основните команди от пак авиодиспетчерството и така нататък. Така че само за това ще ми трябва помощ. Иначе като код нямам проблем да го преправя. То в момента е доста бързо, в смисъл, че самите полети се движат доста бързо, в реалността не е така и примерно един диспетчер може да има повече от 4 полета. Аз просто за улеснение съм го сложил. Като, да, това е. В смисъл, че полетите не трябва да се изтърват да излизат от червената линия, защото това излиза, ако това е извън въздушното пространство и се брои като полет, който не си могъл да го овладееш или нещо такова. Това е. Не знам, вече на 12 и 13 всъщност ще съм във Варна. И да, това е.